Групата се повежда от Кияно, втора е Щастливеца, третия Акума. От външната страна е Кияно, Щастливеца, Акума, Кьоник Оливия. Колите ще се намесят вече пред нас. Първият Щастливеца, втория Кияно, третия Акума, четвъртия Кьоник Оливия. Групата продължава да се води от Кияно, Щастливеца, Акума, Кьоник Оливия. Щастливеца, Кияно, Акума, Кьоник Оливия, Ревант и Дарлейн. Щастливеца, Кияно, Акума, Дарлейн. Щастливеца, Кияно, Акума, Кьоник Оливия. Това са колите, първите 4 коня. За тях ги следват Дарлейн и Ревант. Първи продължава да е Кияно, втори Щастливеца, четвърти Кьоник Оливия. Четвърти вече е Акума. Първи е Кияно, втори е Щастливеца, трети е Кьоник Оливия, четвърти е Акума. Кияно, Щастливеца, Кьоник Оливия, Акума. Кияно, Щастливеца, Кьоник Оливия, Акума. Кияно от вътрешната страна, атака на Акума. Кияно, Оливия, Кьоник Оливия. Кияно, Щастливеца, Акума. Кияно, Щастливеца, Акума. Двата коня са така, първите два са Кияно и Щастливеца, третия Акума. Кияно, Щастливеца, Акума. Кияно, Щастливеца, Акума. Кияно, Щастливеца, Акума. Кияно, Щастливеца, Акума. Акума! Акума, Щастливеца! Акума, Щастливеца! Акума, Щастливеца! Акума, Щастливеца! Акума, Щастливеца! Щастливеца, Акума! Щастливеца, Акума, Кияно!